Здравейте, прекрасни хора! В самото начало на новата седмица отново ще бъдем заедно. Да, не винаги имаш възможност да погледнеш цялата картинка. Понякога ти се намираш в някакви откъслични епизоди, в някакви откъслични моменти от нея и ти се струва, че по-скоро нещата не вървят на добре. Струва ти се, че по-скоро нещо важно и хубаво се отнема от теб. А всъщност, ако след време погледнеш голямата картинка, ще видиш, че то е било за добро. Ще ти разкажа една много интересна история на едно от момичетата ни в София, която бе допълнена миналата седмица. Наистина много интересна история на Велислава, която преди година и половина-две в студиото ни в София имахме много късна практика. Тази късна практика беше от 8 часа вечерта, но в един момент, тъй като вече имаше нужда да съм малко повече вкъщи при моята порастваща дъщеря, която все повече има нужда от мен, наложи се тази практика да бъде отменена. Тя беше два пъти седмично от 8 часа. И тогава на мен ми беше много мъчно за всички хора, които идваха в тази късна група, защото аз знаех, че за тях е абсолютно невъзможно да идват по-рано. Едно от тези момичета беше Велислава, за която ще ти разкажа днес. И тя беше изключително натъжена, така много беше разочарована за това, че вече няма да имаме късна практика. Обаче аз си казах, не бързай, нека да видим какво ще се случи. Може пък да стане така, че да си смениш работата, например. Тя тогава ме изгледа супер странно, абсолютно невярващо. Как така ще си сменям аз работата? Абсурдно е, мой работодател няма да ме пусне по-рано да излизам от работа. За мен йогата е толкова важна, не знам какво ще правя. Много скоро Велислава започна да идва в по-ранната група, която е от 6:30. И не просто започна да идва в по-ранната група, а сподели с нас, че всъщност в момента тя работи на работата мечта. С мечтаните колеги в работата, наистина занимава се с нещо, което изключително много я кара да се радва на живота и на всичко това, което прави ежедневно. Обаче, каза ми тя тогава, има едно нещо, което доста ме притеснява и ме напряга. И това е факта, че новото ми работно място, въпреки че е работата мечта за мен, въпреки че това са колегите мечта за мен, има едно нещо, което малко ме притеснява и това е, че работата ми е много далече от центъра. Работя на място, на което е много далече от мястото, където живее и разбира се от моята любима йога. Буквално на един час разстояние. Знаеш, че в София разстоянията са доста дълги. Миналата седмица обаче, когато тя дойде на йога практика, ни разказа нещо, с което ние безкрайно много се забавлявахме. Когато тя е постъпила на новото си място, е казала на всичките си супер готини колеги: колеги, много ми е хубава работата, вие сте прекрасни, всичко много ми харесва, харесвам си шефа, харесвам си мястото, където работя, обаче много би ми се искало да работим някъде на по-хубаво място, малко по-централно или малко по-близо до мястото, където живея, или малко по-близо до йогата, където практикувам. И както каза тя миналата седмица, всичките колеги започнаха да ме гледат много странно, защото всичко това им звучеше изключително странно, понеже, както каза Велислава, аз им казах, ако всички заедно си помечтаем, нещата най-вероятно ще се случат. И тя каза, колегите започнаха да ме наблюдават малко по-странно. До миналата седмица, когато не просто колегите не са я гледали странно, когато тя е събудила цялото им възхищение, защото на новото и работно място всъщност са обявили, че се налага поради промяна на собствеността на сградата, в която те са били под наем, да си търсят ново място, което ще бъде или в центъра, което е близо до нашото йога студио, знаеш, че то се намира на площад Гарибалди в София, или много близо до мястото, където тя живее. Много се смяхме, много се забавлявахме в студиото, защото, както самата тя каза,
от това, че е пробудил в своите колеги много странното чувство на леко възмущение, когато отишва на новата си работа и е казал: бе, колеги, дайте да направим нещо, да сменим това работно точно мястото, локацията. До момента, в който тази локация наистина се била е принудена да бъде променена заради смяна в собствеността на сградата, където са били под наем. Защо ти разказвам обаче тази история? Такива истории при нас се случват непрекъснато. Непрекъснато някой идва и ни разказва някаква такава супер забавна история, в която мечтите се сбъдват и в която нещо, което на пръв поглед изглежда откъде тръгна тази история, всъщност от промяната на часа на йога практиката и от голямата драма, която преживя нашето момиче с това, че вече няма да може да идва на йога. И аз тогава и казах: може би ще си смениш работата. И тя ми изгледа много странно. Както тя самата в последствие събуди възмущение в своите колеги, вероятно с тая реплика и аз съм събудила тогава възмущение в нея. Но това вече е реалност. И когато сега Велислава погледне нещата от голямата гледна точка, от гледната точка на голямата картина, тя вече знае защо се е случило всяко това нещо, което на пръв поглед е изглеждало като че Вселената й отнема нещо любимо. Или Вселената й отнема удоволствието да ходи на йога във времето, което е удобно за нея. А всъщност Вселената, взимайки нещо, и дава много, много, много повече. Дава и, както тя сама се изрази, мечтаната работа с мечтаните колеги, отново възможността да практикува йога в едно съвсем друго време и още нещо, мечтаната локация, която идва малко по-късно. Не знам в какъв етап на живота си се намираш в момента. Може би има нещо в живота ти, което не е точно по твой вкус. Може би има нещо в живота ти, което буквално имаш чувството, че ти бива измъквано от ръцете, нещо хубаво, което имаш, нещо, което не ти се иска да се разделяш с него. Но съм уверена, ако си човек, който върви по пътя си, че това, което ти не виждаше, че ти се взима едно малко нещо, за да може нещата да ти бъдат подредени, така че да ти бъде дадено нещо много по-голямо, което да те отведе една крачка, една голяма крачка напред към това, което истински мечтаеш. Когато имаш мечти, когато искаш по-добри неща за себе си, всъщност това, което се случва, е, че за да може да ти се дадат тези нови големи мечти, трябва нещо да бъде освободено от живота ти, трябва нещо да бъде изчистено, нещо да бъде променено, нещо да бъде трансформирано, за да може то да направи място и на негово място да дойде новата мечта, новото желание, тази по-голяма стъпка напред. Така че всеки път, когато нещо ти бива отнето, спомни си за тази история и си спомни, че може би то ти бива отнето, за да можеш да направиш следващата голяма крачка напред към твоите мечти. И ако в момента си в такъв период, ако в момента имаш усещането, че нещо хубаво е взето от теб, вярвай в нещата, вярвай в себе си, вярвай в пътя, по който вървиш. Имай доверие на процесите на живота, защото най-вероятно то, липсата на това нещо, ще те доведе до това да достигнеш до нещо много, много, много по-прекрасно и много по-добро. Много вярвам, че това левче те намира в точния момент, защото понякога, когато нещо малко или любимо бъде отнето от нас, ние като че ли започваме да се разколебаваме в всички неща, в които сме се уверили много, много пъти. Така че с това левче искам да ти напомня точно това. Ти си важен. Ти си важен и всички твои мечти имат значение. И всички твои мечти, твоите копнежи и желания, Вселената вече започва да ги реализира. Но понякога тяхното реализиране минава през това да ти бъде взето нещо, да се освободи място, да дойде нещо още по-голямо и още по-точно за теб в момента и натам, на където си тръгнал. Така че
имай доверие в процесите на Вселената, защото всичко, което се случва в живота ти, всъщност е за твое добро. Аз пък се опитах да те потопя в едно много вълшебно и магическо място, което сега ще ти покажа малко повече, защото наистина така, това място е много-много вдъхновяващо. Тук има един връх, който за съжаление няма да мога да ти покажа, защото точно в момента е целият обвит в облаци, но той се намира на над 2600-700 метра височина. Това са Доломитите. Но, както казах, за съжаление, точно сега този връх е покрит с облаци. А там някъде, ето тук, където са тези облаци, има връх, който е над 3000 метра. Над 3400 метра, за съжаление, той също не се вижда в момента, но пък можеш да видиш цялата тая магия, цялото това вълшебство. Това е Северна Италия. Това са едни малки пасторални градчета, както казах, Доломитите, много магично място. Място, където хората са се погрижили всеки малък детайл да бъде на мястото си. Удивително е как хората са направили от тези места истинско райско кътче и как живеят наистина в хармония с природата и с всичко, което е. Това е от мен. Пожелавам ти възхитителна седмица. Пожелавам ти истински прекрасен ден. Доверявай се в процесите на Вселената и не забравяй, че всеки път, когато си мислиш, че нещо се отнема от теб, особено когато то е нещо твое любимо, нещо, което обожаваш, то е само за да бъдат подредени нещата по един нов и различен начин, така че да стане още по-прекрасно за самия теб. Доверявай се в тези процеси и не забрави, че си любимо дете на Вселената. Пожелавам ти красиви мисли, защото те ще донесат, ще доведат в живота ти красиви неща, красиви хора, с които да споделяш най-прекрасните си преживявания. Желая ти един вълшебен, магичен и много дъгичен ден. До скоро! Чао-чао!